Мамо, какво е това, бе? Това ти е обяда, дропчета по чорбаджийски. Ще повърна! Къде са ми спагетите и пицата? Това няма да го ям! Ще ядеш, иначе повече никога няма да ти дам на компютър. Само да съм те видяла да ядеш някакви други неща. Какво да измисля? Сетих се. Ще пия вода до пръсване. Така ще се издуя и няма да мога да ям тия гадни дропчета. Айде, давай, почвай да ядеш, стана, никое време. Да, само да пия на водичка, мамо. Стига си се наливал с тази вода, няма да мога да ядеш. Да, само да пия на още малко водичка, мамо, имам право да пия на водичка. Айде, яш дропчетата, че изтинаха, стига с тази вода. Ох, мамо, напих се, издуми се коремчето, няма да мога да ям дропчета. Нито за обяд, нито за вечеря. Няма страшно, сина, и без това ще готва цял месец твоите любими неща. Дропчета и шкембе чорба. Сине, отиваме на море с баща ти. Оставя съм ти 5 лева, дано ти стигнат за цяла седмица. Мамо, искам и аз с вас на море, моля ви! Няма как да те вземеме, плюс това си алергичен към солената вода. Ще кажа на тати, че си купи чанта с неговите пари без той да знае. Като се замислих, защо пък да не дойде с нас, ти си един готин пич. Плюс това алергията се лекува, така че айде тръгвай. Всичко, което искам, го постигам накрая. Мамо, взел съм от нашето любимо нещо за хапване. Това да не би да е! Да, точно така, това е пица! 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 Локтете побъркани хора, писта ми само да ви слушам. Пица, пица, пица. Кажете нещо и за сосче. Сосче! Пица! После хората се чудят защо децата не били нормални. Мама, аре, каза по-бързо каквото има, защото след 5 минути ще свърши Том и Джери. Първо, няма да ми говориш така, с тоя тон. И второ, събирам прането. Давай, ако имаш нещо. Затова ли ме извика, бе? Абе, нямам нищо, оправяй се. Върни се веднага тук да не ти спрат тъпото детско, единственото, което ще гледаш е пералната как се върти денен и нощем. Тук съм. Имаш ли нещо за пране? Да, ето тази тениска. А сина, случайно ще измиеш ли чиниите утре да не стоиш цял ден гладен? Добре. Не мога да повярвам какво добро дете е станало напоследък. Явно е в настроение. Да. Здравейте хора, познайте думата, започва с Б и завършва на Н. Ще ви подскажа. Ходих на доктор и доктора ми каза, че съм настинал. Каза ми да пия хапчета. И много течности. Май ми каза да пия вода. Ама кой пие вода, бе, братче? На здраве! Маля, не съм учил за контролното по математика, какво да кажа на мама? Сетих се. Мамо, много ме боли коремчето и много кашлям. Ай, нещо съм настинал. По-добре да не хода днеска на училище. Я чакай малко, да не го казваш само защото днеска имаш контролно и не си учил по него. Глупости, мамо, аз всичко знам и всичко съм учил. Прав си, сине, по-добре да не застрашаваме живота и здравето на твоите съученици, затова днеска ще си останеш вкъщи. Жестоко. Но пък от друга страна и контролното ти е важно. Сетих се какво ще направя. Ще звъна на учителката ти да ми го прати онлайн или просто да дойде вкъщи и да ти проведе контролното. Мамо, заклещих си пръщчето! О не, какво да правя? Ужас! Спокойно ще измислиме нещо. Няма какво да измислиме, мамо, то се е видяло, ще трябва цял живот да живея по този начин. Пробва ли да дръпне силно играчката? Пробвах, мамо, не става. Не мога дори да уча и да пиша. Какво? Да, мамо, съжалявам, няма как да хода на училище. Тази играчка ми пречи, не мога да хвана химикалката. Спокойно си, не сетих се, има един начин. Какъв начин? Отивам да взема триона, сега ще я махнеме, споко. Няма нужда, виж, тя сама си падна, спокойно. Тихо, че говоря с майка ми. Ао, здрасти, маме. Исках да те чуя какво правиш, сине. Ами учиме се с едно приятелче по физика. Абе, пияници, аз излиза от масата долу, бе. Какво каза? Казах, че изчисляваме масата на една паница. Да. Нали не правиш парти, защото чувам някаква музика? Не, мамо, просто съседите откачат нещо. Намали музиката, бе. Знаеш, че не обичам партитата и ако разбера, че си правил парти, ще бъдеш наказан една година без компютър.
Но ти звънах, за да ти кажа, че полета ми до Франция се отлага заради времето и се връщам някъде до 10 минути в къщи. И аз сега как да изчиста? За 10 минути мога да поиграя поне за последно на компютър. Да. Мамо, къде ми е подовото млекценце? Ами, изядал го. А къде са ми бисквитките? Ами, изядал ги и тях. А къде ми е изворната вода, която си сипах от гората? Ами, изпих ти я. Поне вафличката корни не си ми изяла. Сигурен ли си? Сигурен съм, ето виж. Виж пак. Така, опа. Мама няма. Сега сме само аз и ти и детското. Време е да гледам каквото си поискам. Цак. Това, което ще гледаш са учебниците. Почвай да учиш веднага, бе. Съжалявам, мамо, но не те разбирам какво искаш да ми кажеш. Разбирам само ако е на английски език. А като извада пръчката, разбираш ли ме какво искам да ти кажа, а? Че как да не те разбираме, мамо? Ето, почвам да уча, няма страшно, спокойно.